Здравейте! Днес ще си говорим за едно от най-объркващите граматични времена за българите в английски, а именно сегашно перфектно време. Защо е толкова трудно за нас? Първо, защото ние го нямаме на български. И второ, защото то отразява културата на англоговорящите държави. Най-вече на Великобритания. Много по-често се използва сегашно перфектно време в British English, отколкото в American English. Чрез сегашно перфектно време говорим чрез миналото за настоящето. Тоест, увъртаме. Не говорим директно за това, което искам да кажем, а намираме заобиколен път. Сигурно много от вас са виждали следното меме в интернет. Както виждате, нормалната реакция на давещия се човек да каже "Help!" в този момент, но англичанина си англичанин. Вие виждате как моли за помощ той. Excuse me, sir. I'm terribly sorry to bother you, but I wonder if you would mind helping me a moment, as long as it's no trouble, of course. Започваме отдалече, за да стигнем до същността на въпроса. Никога директно, защото е неучтиво. Ето няколко примера за това как чрез сегашно перфектно време говорим за миналото, но всъщност имаме предвид резултата в настоящето. You have made a cake. There is a cake. You have cleaned the room. It is clean. Someone has eaten my breakfast. There are only leftovers for me. You have cut your hair. You have a new hairdo. В описанието на клипа оставям линк към по-обширна и по-детайлна статия за това как се различават различните граматични времена и как биха изглеждали те като хора. В моя YouTube канал има още няколко различни видеа по темата, драматизирани с мои ученици. До скоро!